Уважаеми зрители, току-що виждам един рояк, най-вероятно от моите кошери. Ето. Един рояк. Ето, даже е започнал да изгражда пити на дървото. Но как да го взема сега, като нямам баш места, нали? Ето. Трябва да видя да говоря с някой, ако иска рояк. Да, ето, започнали са да градят пита. Да. Ами ще умувам да видя какво да правя с този рояк.